Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си направите този официален вечерен грим с зелени и златисти тонове, вдъхновен от коледните празници. За очите си използвах само една палитра и за да не губим време ще ви посочвам кои цветове използвам и през това време ще ви обяснявам какво правя. Да започваме! Нанасям коректор по клепачите си, който ще ми послужи за основа. И го разнасям по целия клепач с четка. Взимам си най-светлия цвят от палитрата и го нанасям отново по целия клепач, за да застане коректорът на мястото си и да преливам цветовете по-лесно. С пухкава четка си взимам вторият матов цвят и го нанасям по цялата сгъвка. С малко по-тънка четка си взимам по-тъмно кафевият цвят и го нанасям по-концентрирано в сгъвката, както и във външния ъгъл на окото. Същият цвят нанасям и по долния клепач. С още по-малка четка си взимам най-тъмно кафевият матов цвят и го нанасям във външния ъгъл на окото. След като го нанеса, си взимам предишната четка и го преливам добре. Нанасям си още малко коректор по клепача, за да залепнат сенките по-добре. И с пръст си взимам този красив зелен цвят и започвам да го нанасям по клепача. С помощта на тънка четка преливам по краищата. И добавям още малко от матовия цвят, който беше в сгъвката. Взимам си съвсем малко черен цвят и го нанасям в края на окото. Поставям малко коректор във вътрешния ъгъл на окото и върху него слагам този светъл златист цвят. Следващият цвят слагам по долният клепач. И с тъмно кафевият цвят подчертавам външния ъгъл на долния клепач. Малко черен молив. Разрезвам си веждите, подчертавам ги с молив. Вече имам специално видео направено за това, така че можете да проверите линкът в описанието, ако се интересувате. Поставям си основа за лице в центъра на лицето. И нанасям фонтютен. Аз използвам четка, но вие можете да използвате гъбичка, ако ви е по-удобно. Оказва се, че това не е точният цвят фондютен за мен, затова нанасям и надолу по врата. Продължавам с коректор, който нанасям под очите, малко на брадичката, на горната устна, по дължината на носа и в центъра на челото.
Това ще ни помогне да озарим лицето и да прикрием някои несъвършенства. Уверявам се, че коректорът не се е събрал в фините линии под очите и нанасям пудра. Сложете си пудра там, където се омазнявате или където сте забелязали, че фондютенът ви не издържа. С голяма пухкава четка си нанасям бронзант по скулите, по челото и малко под брадичката. Нанасям си хайлайтер на върха на скулите и малко над веждата. Продължавам с спирала. Избрах си нежно матово червило. И като последна стъпка си слагам изкуствени мигли. Уверявам се, че са добре залепени и че се сливат с моите мигли. И това е завършеният вид. Надявам се видеото да ви е било полезно и ще се радвам, ако решите отново да посетите каналът ми.